кога ще гледа видеото. Затова предпочитам да кажа добро утро, добър ден и добър вечер. Здравейте, майтапа си на страна. В днешното видео, понеже поради големи интерес, който направих преди миналата година за монтажите за кошница или за така наречените Silverfish, доста от вас писаха, че видеото е добро, но не виждат отблизко точно как се получават монтажите. Значи, проблема тогава беше следният, че нямах камера, снимах с телефона, който ми е в джоба и поради тази причина аз също така бях и млад и зелен в YouTube, не знаех точно как да ги правя видеята. Не, че сега много знам, но мисля, че със всяко изминало видео видеята ми стават много по-добри. Това е мое лично виждане. Така, в днешното видео ще ви покажа един от монтажите, които показвах преди това. Мисля да направя поредица от видеа, да показвам във всяка седмица по едно видео тези монтажи, за да мога да наблегна точно върху самия монтаж и да ви го покажа както трябва. В това видео също ще ви покажа как да си направите и възела за шок лидер, което е много важно, понеже повечето от вас знаем, когато фащаме червенперки, използваме въдици, фидери, които са с много тънки водачи отпред. И проблема за възела е много голям. Ако е голям, стават лоши работи, чупят водачи, върхове и така нататък. Този възел, който ще ви го покажа, уникален, използвам го от много години, много тънък, много миниатюрен, много малък и много здрав. Така, нека да пристъпим към направата. Забравих също така да кажа за всички, които не са абонирали за канала, и те са много. Постоянно си проверявам YouTube канала. От 100% сабскрайбър имам само 21%, останалата част 79% само гледат видеята, а не се абонират за канала. Моля ви се искрено от сърце, абонирайте се за канала, по този начин помагате на мен и на моя екип за развитието на канала и да правим повече видеа. Ако искате, мога да говоря повече за YouTube, ако някой иска да стартира YouTube канал, мога да направя видео конкретно за YouTube, пишете ми отдолу в коментарите. Да поддържаме връзка отдолу в коментарите, ще се постарая да отговарям на всеки, както съм го правил винаги до сега. Пишете ми отдолу в YouTube, преглеждам на всички коментарите и отговарям възможно най-скоро. Доста от вас ми пишат във Facebook, няма проблем, но съм заед и не мога да отговарям често във Facebook и не искам да изглежда като че ли игнорирам. Пишете ми в YouTube, така по-добре ги виждам нещата и вечер като се прибера, сядам и почвам да чета и отговарям. Благодаря ви за което. Нека да пристъпим сега към направата на монтажа. В дясната ми ръка е плетеното влакно, а в лявата ми ръка е шок лидер. Искам да обърна внимание първо на плетеното влакно. Значи когато правим риболов на червенперки, платики без значение, аз използвам плетено влакно 0, не по-дебело от 0,1. Значи 0,08, 0,1 перфектно. Не по-дебело от това и не по-тънко. За шок лидер винаги използвам максимум 0,24. Така, какво правим? Да се представим, че това не е плетеното влакно, което е на макарата, а това не е шок лидера. Шок лидера задължително винаги го пускам 7 метра, точно 7 метра, поради простата причина, че на ПВА шпула си имам готови 7 метра винаги направени шок лидери, дори и да скъсам, няма да ми се налага да сменям дистанция, да ставам наново, да проверявам с колчета дистанцията и така, поради простата причина 7 метра. Дори да скъсаш, режеш, взимаш това, което имаш направено, слагаш и пак се фърляш на дистанцията и спестяваш време. Какво правя? Взимам плетеното влакно и шок лидера. И правя горе-долу около 20 см дължина.
двата края съм ги фанал и правя следното нещо. Да се получи едно плукче, през което плукче почвам да навивам шок лидера и плетеното влакно, само от единия край, където е шок лидера, не където е плетеното, където е шок лидера. Навивам един път, прекарвам през плукчето, което си направихме. Винаги се уверете, че шок лидера и плетеното минават заедно. Да не ви остане шок лидера да е минал 2-3 пъти, а плетеното да не е минало изобщо. Тогава се губи самия ефект на възел. 3, максимум 4 пъти е абсолютно достатъчно, за да си направите възела. 3 пъти хващам двата края, хващам и тук, изтеглям, леко навлажнявам и почвам да затягам внимателно двата края. След като затегнем, хващаме, оставяме излишните краища, хващаме двете основни линии и затягаме. И се получава един перфектен, малък възел, през който дори и през най-тънките водачи минава без да ви прави абсолютно никакъв проблем и е супер издръжлив. Не се къса. Това е възел, за който ви говорих за шок лидер. Супер здрав. Така, сега преминаваме към направата на основния ни монтаж. За направата на този монтаж няма да използвам традиционните стопери, а ще използвам тези пластмасови кръгли топчета, които са с дупка в средата. Ще ви покажа точно как да си ги направите. Другото, над което искам да обърна внимание, аз използвам тези два модела вирбели. Също така може да замените вирбела, понеже няма дълго рамо, да използвате фидерлинг, с който е с по-дълго рамо, примерно 2-3-5 см. Кога се използва фидерлинг? Фидерлинг се използва когато рибата не е толкова активна и се съмнява, има плахи кълването. Тогава се използва фидерлинка, за да може да самата тежест на хранилката да не усеща рибата. Прекарваме си вирбела и делям горе-долу около 20 см и си правя едно малко ушенце. Тук на помощ ми идва луптайер. Не го знам как е на български, го знам луптайер. След като си направихме малкото ушенце, почваме да пресукваме. Както съм ви казал в предните видеа, дясната ръка навива напред, лявата навива назад. И така се получава усукането влакно. Ако искате да ви е по-стегнато, правите точно това нещо и пак пресуквате наново, за да стане по-стегнато самото рамо, което го правите. Тук идва другия момент, който искам да отбележа, колко да ви е усуканото влакно, пресуканото влакно. Значи, рамото на пресуканото влакно трябва да е по-дълго от самата кошничка и вирбела, с който хващате. Да подминава отдолу, примерно горе-долу 1 см, за да се анулират така наречените. Важният момент, в който трябва да направим възел, не двоен, единичен. Затягаме и си взимаме пластмасовото топченце. След като имаме пластмасовото топче, тук на излишния край го нанизваме. Много е важно да го има този възел тук. Не го забравяйте да го направите преди да сложите топчето. И пак продължаваме да усукваме. След като усучим над топчето, се правим вече двойния възел. Т.е. прекарваме два пъти през ушенцето.
един път. Два пъти. И затягаме. След като си направим възълчето тук отгоре, прекарваме вирбълчето и си закачаме кошничката. Така, слагаме си кошничката и ще ви покажа точно как стои монтажа. Монтажа стои по този начин. Виждате рамото, за което ви говорех, да няма оплитане. Подминава кошничката може би поне 3 см. Това за мен е сполучливия монтаж на кошница. Надявам се да съм помогнал на доста от вас с видеото, което направих днес и ви показах монтажа за кошница. За новите от вас пак се налага да повтарям, които не са се абонирали за канала, могат да го направят чрез иконката тук отдолу, която излиза с моето лого. Като е натисната, автоматично по този начин се абонират. Ударете едно лайкче нагоре. Пишете коментари. Чета ви на всички коментарите. Пишете коментари да поддържаме връзка в YouTube. Пишете, ще се постарая да отговоря на всеки възможно подобаващо и да помогна с каквото мога. Също камбанката. Не забравяйте камбанката по този начин. Когато ударите камбанката, ще ви известява, когато кача нови видеа в YouTube. Който му е интересно, да ги изгледа. Това е за днес от мен и както винаги завършвам моите видеа, макар и вече да ви е омръзнало, но ще продължавам да го правя. Tidelines.